Уважаема госпожо Темелкова, уважаеми госпожи и господа преподаватели, студенти, гости, за мен е изключително удоволствие да съм тук в тази академична среда, да говорим за образование и тръгвайки към участието ми в този панел, пречупих темата на образованието и иновациите в образованието през малко по-философски поглед, защото като човек, който идва с инженерна специалност, идва от Технически университет, разбирам колко динамично се развиват иновациите в днешно време и разбирам как те обичайно върват преди образованието. И затова си зададах въпроса какво всъщност е иновация. В Уикипедия, ако отворите, ще видите, че това е обяснено с простото наименование, нововъведение или подобряване на процеси, които вече съществуват спрямо съществуващото състояние. Тоест, ние в иновации може би трябва да разглеждаме пречупено през призмата на всяка една сфера на обществения и икономическия живот, нещото, което ни дава възможност да работим, да се трудим, да живеем по-добре, използвайки нещо ново, което ще въведем. И точно тук идва вече въпроса как това ново трябва да го заложим в нашето образование и кое е първичното. Дали трябва да използваме нововведенията в образованието или на база на образованието да направим едни нововведения. И тук е същественият въпрос, фундаменталният, кокошката ли е яйцето. И разчупвайки тази мисъл, стигнах до следното мое съждение, което винаги съм споделяла, тук се усмихвам, защото в залата имам мои преподаватели. Защото когато учих съобщителна техника, преди доста години, учих аналогова техника и имах само един предмет цифрови системи. В днешно време аналоговата ера я забравихме. Но тези мои преподаватели ме научиха на фундаментална наука. И тук идва въпроса вече за преподаването и фундаменталните знания, базовите, които нашите преподаватели трябва да ни дадат. От тук нататък да ни развият гъвкавост на мисленето, адаптивност и креативност, които, освен чрез фундаменталната наука, идват и чрез бизнес решенията и преподаването от бизнеса на новите неща, които в момента виждаме. И сложнотата, която трябва да направим съчетанието между двете, защото тук, съжалявам, че господин Вълчев си отиде, но пък имам на масата хора, които правят политика в тази област, заместник министър на образованието и науката, да кажа, че има къде и какво да прави държавата, и това е политиката в тази област и законодателството в тази област, защото за мен са ключови три неща. Първото е мотивацията на преподавателите. Не само да преподават, но и да се развиват, защото за да могат да отговорят на съвременните тенденции, те трябва да динамично да се учат и те, да дават възможност на нашите студенти да мислят по един иновативен и нов начин, да създават, да са креативни. Тази мотивация идва естествено и с заплащането. Не знам докъде стигнаха предложенията за увеличение на работните заплати в сектора на висшето образование, защото имаше тенденция, имаше гласуване да бъдат изравнени с това, което се направи вече за средното образование. Смятам, че това е справедливо и трябва да продължи и да бъде регулирано в законодателството за Закон за държавния бюджет. Също така смятам, че има къде да се стимулира бизнеса, защото бизнесът го прави наистина на добра воля, но къде по-добра политика може да има по отношение на стимули от гледна точка на данъчни облекчения и други възможности, когато бизнеса влага средства в образование. Много хубав пример дадахте за професорите в Германия и в Берлин, защото не само към студентите, но и към обучението на преподавателите бизнесът има какво да допринесе.
И на трето място е насърчаването и стимулирането на младите хора да изучават инженерните науки. Инженерните науки в последно време има отлив от тях, защото са сложни науки. Изисква се малко повече усилия, отколкото другите. Не, че ги неглижирам, но трябва да има определена нагласа и мислене, за да следваш такава наука. И в този ред на мисли високо оценявам това, което прави Висшето училище по телекомуникации, защото на първо място те успяват да стимулират техните студенти. Техните студенти работят и въпреки с това заети са, въпреки това отдават значение на образованието си, привличат бизнеса и се опитват да запазят кадрите си. Тъй, че сложна е материята, но пък мисля, че има къде и държавата, и бизнеса да намерят пресечна точка, за да може академичната общност да почувства подкрепа в тази насока. Благодаря ви. Благодаря ви.